Коста, хора! О, ло, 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 ло! Момент сме на Хавай на къмпинг и е много хубаво. И даже виждате, че съм с дълъг ръка, защото е малко ладно. Но бяхме на море, днеска е за риба. И сега тук се разхождаме, вижте колко е красиво морето. Покажи там морето. Покажи на тия хора, тези морета. Тая песен се не съм. Объркал съм нещо. Красота в момента е залез слънце, by the way. И е много хубаво. И сигурно сте забелязали, че от един-два дня няма клип, но това поне съм на къмпинг и интернет, тук е супер симпатичен. Симпатичен и затова няма епизоди, но ще се наваксаме. Стерари, мерари, фенки, пияни, едно, друго, трето, пето, десето. И да, какво правите ви? Как се карате? Къде, как я карате, не как се карате. Знаеш, кой иска да гледам някакви яки мани? Сега няма ли още да се разходим? Да бе, ще ходим да гледам тук някакви яки мани. Аз съм с качулка, ама то не е студено, ама подухва вятър. И го даха днеска грамотевиш на буря, ау, викам, къде ще ходим на къмпинг, ма все пак дойдохме и то ставаше. За риба хорих, хванах две попчета. Няма риба. Ко? Ама ей такива попчета. Ето такива попчета и в момента вървим по брега на морето. Даже мога да се метна, ако не бях сам тук, да видите този човек дедози как се къпи у морето. Как се мятаха? Сега. Пенка на Криско. Внимание, не охранявам плаж. Те пиш там, не знам дали камерата ми е обърната или не, ама пиш там. Внимание, не охранявам плаж. Много чета на обратно хора. Не знам той там кой. Там е някаква пейка там горе. Ще се качим ли? Ще видим там кой има. Правим някаква разходка и някакъв като влог хора. И да. Много харесвам, че харесват и поредици с новите двете. Deep Act, Minecraft. Там трябва да почнем да строим, може да ми дадете идея. Знаете ли какво? Той екип може да ми дадете идея какви... Каква огромна постройка да се построя. Ако има някой много яка идея някаква, ще я построя. Смисъл такъв, не ми казвайте да правя... Той е ресторан тук. Не ми казвайте да правя кораби и такива работи, защото това е очевидното, че всеки ще ма кара. Прей кораби! Прей кораби! Ау! И пиратска крепост не ма кара тя правиш, защото готика ще прави това. И да. Другата поредица, защото я харесвате Терария, скоро ще има много по-чест там епизоди. Защото сега трябваше да направим епизода, ама аз съм заед 3 дена, ама нямаше на компютъра и още ма няма даже. Но, хора, ще наваксаме после от всичко. Татък по морето. Що? Страх е да върви по морето. Не, то съм дълги, бе. Еко, то там... Айди, бе! Къде са тия тука? Няма да се измокреш. Като се измокреш, ще изсъхнеш. Щяма да се измокри. Бях ти ли е галяджи? By the way, скоро трябва да дойди уж от кредита ми за този месец, за предния. Но не знам още. Може да останете и че да няма, но да се надяваме, че ще има. И трябва да се стрижа. Абе, що, караме в ритъм, евентуално. Много искам да дойде вече от кредита. Грам не съм гледал къде какво има за този месец. Чакам си да ми дойде, да ме изненада. И да на нещо яко. Охо, вълната идва! Ади сме с чорапи! Бягай! Много е красиво българското море обаче. И да. Уууу, това е такава някакво нещо. След малко отиваме на къмпинга и ще пушим наргиле. Ха, наргилето от Турция. Еш, едно яко. В момента знали ли си да фанат от тази дъга? Бъй, там е дъга хора! Дъга. Супер голямата дъга. Момент. Сега ще обърна камерата да видим дали мога да я покажа. Хора, вижда ли се дъгата? Вижда се, мисля, не знам. Оп, зумнах ми. О, вижте каква е готина дъгата. Казах ви, че има. Много готина там. Нещо. Това е Ахелой, още път казвам. И ние сме на къмпинг. И просто е мега яко. И красиво. Абе, супер е просто, какво ви кажа. Уау! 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 Точно сега включиха това тук да режат хора. Ама вижте какъв красив залез. То от другата страна на морето, разбира се, нали все пак. Морето е на изток в България. И то е супер красив залез, не знам дали се вижда. И да, това е такъв апдейтивен, апдейтнат, апдейтив, информативен на български влог, поредния. Да, за 10 000 много ма питате какво ще правя, ще има специално видео. И най-вероятно ще е с някакви челенджи. Реших да е това. Мислях друго да е първо, но реших да е това. Не може да ти дадат предложения какви да са. Следователно, пишете в коментарите какви челенджи да правя, като не искам да правя челенджи от сорта на пи един литър мляко, докато повърнеш и подобни неща. Моля без такива челенджи или изяж два банана и два спрайта, докато корема ти направи буп, буе. Знам, че искате да гледате как се излагам, но някои по-така интересни челенджи. И да,
най-вероятно това ще е за този кратък 5-минутен клип. Не знам какво се вижда. Дали се виждаме? Не знам. Може да се виждаме, може да се вижда. Не знам какво сме. И да. Къде? О, идва кола, хора. И кола и дупка. Няма дупка тук на къмпинга. И да, ние може от тук да се връщаме, обаче тук изяхме от къмпинга. Тук е пътя към Варна, минава през Варна. Само че това не е Варна, ми това е Слънчев бряг нататък. Аз бях Диди с Галя Джи. И да, до следващия влог. Чао!